Здравейте хора, ние сме на Minecrafters, тук при мен е Байбонix и искам първо да се извиня, че той ще се чува двойно, но няма как да го правим. Аз ако съм слушалки, аз няма да се чувам. Този клип е записан 7 пъти. Дай Боже да ми не е показал снимката с това. Не съм. Аз си заглушавам микрофон, ти си. Не, няма да заглушаваш. Днес тук ще сте с поредната история. Какво става сега? Така, тук ще сте с поредната история. Не поредната, ще ви разкажем история. Как сте видяли от заглавието, историята се казва Бой в училище. Значи, едно момче, да го кръстиме Теодор, Теди, нали? Теди дава на едно друго момче да го кръстиме Антуан. Дава му там пари да му вземе там кубети и Куинс, сок, нали? И той отива, ама вика още един приятел, негов приятел, нали? Да го кръстиме Ерик. Отиват двамата, нали, там до лавката за Куинс и за кубети. И взели са ги, нали, и Антуан дава кубетите и сока на Ерик. И Ерик се качва бързо на втория етаж и иска да ги метне на Антуан, нали? И тъма да ги метне и едно момче да го кръстиме Йордан. Идва, нали, и почва да го дърпа Ерик. Да дърпа Ерик и да го души. И... Дай Боже Йордан да гледа това. И почна да го души, нали, и после Ерик му се качил на врата и после, нали, слезнал, нали, дърпали са, били са слезнал и Йони му казал нещо, Йордан му казал нещо и Ерик го ударил с желязната бутилка там с сока, бутилката от сока, нали? Го ударил в лактя. И после Йордан го взел и го фалил. В смисъл, метнал го през стълбите и той си паднал на крака и най-накрая двамата Ерик не може да си движи крака, Йордан не може да си движи ръката. Само едно нещо. Какво? Им се един абонат сме. Той не се абонирал. Да. Ами не. И след това дойде половината Даскал. Да, и след това половината Даскал дойде. Без на Байбонix, защото те са скучни. Те само учат бележкари, тикося. И никой се не интересува какво става там. Ако са тежки. И така, аз искам да ви попитам, да ви кажа, да пишете в коментарите. Вече го запомних и за това. Еми, какво ти каза? Пишете в коментарите дали искате да слагаме... Напиши Сафаер. Пиши Сафаер. Сафаер. Ир. Опа. Бъде, че се отдави, бе. Мале. Сафаер. Чакай, кажеш. Сафаер. О, Боже. Къде има закара на летището, ли? Не, при главата да вземаш багаж. И да качваме ли Егорса, да правим ли смисъл... Пиши Луса Айро.
чакай. Да правим ли поредица на Egg Wars или да го качваме като мини-геймс? Защото ние сега ще направим един епизод на Egg Wars. Фък. Мале. Айде, ще играеш след клипа. Дума, шанс. Това беше от нас, хора. Надявам се клипа да ви е харесал. Абонирайте се, коментирайте. Това беше Байгоникс и Чао. чао.